Шого и много уважаваме целия оркестър, неговото семейство. Бъдете живи и здрави, това е нашия шеф Батеванчо. Оригинално за неговата фамилия. А поздравите са оригинално за неговия брат, за Ники, оригинално за Садварина. За най-прекрасното и най-красиво младо семейство. За най-прекрасните очарователни кумове, специално за нашия брат Студио Лазар. Живи и здрави да сте! За братче Дагошо, за неговото семейство. Всички братовчери да се чувстват поздрава. А и за свата. А, за Шарната Каруса, оригинално. Ай, живи и здрави, той също, цялата му фамилия. Живи и здрави. И така, оригинално. Ако и си до цик, но кер ще направим оригинално. В ФАМК, оригинално. За цялата фамилия и за всички прекрасни гости. ФАФА, айде оригинално. Идемо! Я шаме МК! Ако и си ту сигно ке на магина башо дете не те беше. Ако и си ту кер баро мене на кай сан сорбу баро. Ако и си ту сигно ке на магина башо дете беше. Ако и си тук е баро мене на кай сан чорбу баро. И дума истори. И така продължаваме оригинално. Пак поздрави оригинално за нашия матко и за Иван, за всички прекрасни гости. Айде чаване на Маригини Мучингьома. Айде шефе, авай кате паши манде оригинално да направим оригинален поздрав на нашия матко, на нашия шеф. Оригинално за Мате Ванчо. Айде чаване. Също така. А за малкия Ванчо, нето порасна да е живи и здрави. Той ще расте още много, много, много. За цялата ми фамилия да са живи и здрави. Всички. Хайде, шефе! Гурбети гелу Бутбути кечу И българи обиколи мечовица И гумоботи кина Он клам мокер Ой, буре дай
que como batiki mama. Oh, nai varo. Muchinho mama, deixa vengue, deixa vengue. Година 200 нотариус се е преминал 200 Това е ова най-големия търговец в цяла България. Това е живи и здрав оригинално. За Йован Фадис, завист. За Йован много свенцано. Виж, има само преди малко това ми каза Рушето. Да. Сур. Няма копие, това са оригиналите. Цяла България на голите, брат ми, няма такива. Наистина да са живи и здрави. Sassi tu marido, ya. Sassi tu marido, ya.